Погледни тази река. Сега погледни пак същото място. Един ден по-късно. 4 ръце и 5 чувала. Ето е реката преди, пластмаса по бреговете, найлони, заклещени в клоните, бутилки от пластмаса. Изглежда сякаш някой не е минавал тук с години. А може би е минавал, просто не се е спрял. Ние се спряхме. Аз съм Александър, а това е Марио. 4 ръце, ръкавици, бутуши и чували. И само един ден. Ето е реката след същото място. Водата се вижда, бреговете са чисти. 5 чувала пълни догоре стоят на брега. Няма да ти кажем, че сме изчистили всичкия буклук, защото не сме. Утре може да дойде нов буклук. Но днес успяхме да изчистим този участък с 4 ръце и чували, защото решихме да не подминаваме това. Гумича не е само продукти за дома. Това е начинът, по който гледаме на нещата. Ако можем да намалим отпадъка от домовете, по-малко стига до тук. А това, което вече е тук, го вадим с ръце. Ако искате да не подкрепите в нашата кауза, свързана с почистването на реки и водени в България, може да споръчате някои от нашите продукти. Линкът е около това видео, в момента са специално намаление. Имаме 30-дневна гаранция за връщане на парите, както и безплатна доставка до Box Now.